Здравейте, потребител в Бокс 7, аз съм Мега Мен 158 и това е един много интересен сървайвал. Сега този логаут и този CD, самата Майнкрафт, с която съм в момента, е бяна в компютъра. И колкото изненадващо е с струва, както може би някои са видели, имам 4 сърца кръв. И това, което иска да покажа, та-на-на-на, Майнкрафт with the Yogbox. Така, трябва да си инсталирам тук Real Boarding Off, Smooth Lighting Off. Сега трябва да си инсталирам Туи. Optifine Mode. Сега, ако се чуете, тук има доста модове и тук що се усетих, че не трябва да обикарям през нощта, тъй като има Moss Creatures, там Moss Creeps and Weirdos и... Си да е малко бозов. Options, Video Settings, Fans, Fans. Сега, това е едно много мъничко селце. Тук има доста модове и това е Minecraft 1.2. Аз пък Minecraft. Minecraft Beta! Където пилета още пускат такива глупости. Така, последния път, когато си спомням, че играх това, бях сложил стъкла в тази къщичка. Това е къщичката фермера. Е, това е моя чест. Имам някаква странния Venge Ringot. Имаме тази Recipe Book и сега ще ви покажа, имам и много доказателства, че това е самата стара Minecraft 1.2.7. Това е мода за тази. Това е такива медалия. Е, това е лърп. Това също се е още старата Minecraft 1.2 бета. И тук това е. Тук има това е йогбокса, има доста интересни модове, а кое беше това? Ли, естествено. Супер, така. И а тук има лоб, това трябва да го пробвам. Тия wooden shelf, stone brick, obsidian. И а тук можеш да правиш cobweb. Explosive arrow. Тук има много модове, които доста от тях не ги знам. Я, тук има много... Hard container... Мит някакви синга, бразички, хол, мечове... Obsidian rod... Я, така... Я, от това наистина мога да спраш неща. Така, сега много от вас само се питат, ама къде го намери това? И аз искам си го намеря. Истината е, че това го намерих на компютъра, когато исках да видя дали там е Майнкрафт. Сега, това, тия модове... Ние, това какво беше? Тия модове, почти нищо не знам за тях. Това даже не знам. Добре. Това, отдавна тия модове не съм... Аз това даже почти не съм играл. Имах 2-3 дена и после престраха копа и тогава не съм виждал тая Майнкрафт на компютъра, дето ми е. Сега си пишете, ако искате да продължавам с тази поредица, ако не искате, изобщо няма да продължавам. Просто това си е старата Minecraft. Сега тук е вечерта и май съм написал, да. Само да се намаля на 20 звука. Нямам ту мини айтъмс тук. Имам сам тия гащи. Май видях нещастници. Също се предполагам, че добре съм написвал определено време, поне докато си инсталирам този Optifine мода да не ми лагва. Та, ако искате, пишете, имайте предвид само, че това ми е мини-мината, където бях купал за камени неща. Е, това само нещо искам да видя. Си да не си го спомням. Добре, това става. Я промен. Ес, тук става. Когато е цъкате F, тук се смеете. Тук даже няма още блокването. Цъкам 10 бутон. Так, като вижте, главно това е то сървайва ли, че правя. Ще покажа и другата част от селцето на моите гостоприемни... гостоприемници.
горе в ъгъла, където са ми FPS-овете, в горния десен ъгъл, където трябва да са. По принцип е това, тук това мост, че аз съм го строил. А, спомени, спомени, от кога не съм играл тази Майнкрафт. Радвам се, че намерих този. Определено ще ми трябва стъкла за вас, госпожо, и вашето дете. Ето тук друга къщичка. Е, тая, между другото, е тази къща е една от най-интересните, тъй като вътре има крави. Правилно видях ли чаш ли е? Охо, толкова много леда. То ми е шапка. Така да я убия. Когато убивате животни, такива, между другото, това ви дава минус скор. Тук, между другото, не бягат. Мисля, да. Но и нищо не ми пускат на мене поне. Ето тук е на този дец пуши дърва. И тук е старата Minecraft, където има още сумачи гличове, които не са оправени. Както виждате, няма някакви лайняни байоми, които ще го пребават. Просто ще се радвам да правя летплей, имайте предвид, че няма ходя купая пред някакъв зверк. Не обичам просто купая в Майнкрафт. Тук между другото с Shift подрежда, можете да пъхте тук неща и не ми стига едно за пантон, така че си направя шапчица. Това ще го набъхам обратно. Тук още някакво, виждате, често са си блокчета. Става сутрин става е там кравичките и между другото за това минерали и мода ще ви кажа някои доста интересни факти. Между другото преди и така се подреждах айтъмите. Ето тук има още някакъв неща си тя се скрепа ни штрак. Между другото често им са локнати, така че можете да вземете нещо от тях. Ако ги щупите, ще ви са глични просто играта и трябва на всяка я сложа по джалите джамове. Спомням си, е много велик геймър беше правил на това Survivor. Между другото, спомням, че преди исках да им взема честовете и да си ги ползвам за мои цели. Спомени, спомени, сега трябва да чакам някаква какичка, така се каже, да дойде тук да търгуваме. Е, так, този като го кликнете, вземате статусите, има доста интересни неща. И ето идва някаква със странно име Юкмила от Домар. Къде си ма Юкмила? Между другото, моя статус е непознат. Ето тук е тази циганка. А, че е Normal Bloodsword, Normal Hole и такива. Имаше ги в сериите на Индалита Лут, който прави. Има такива Normal Bloodsword и Pickaxe. Тук мога да им продавам всичко стъкло, желязо, сайдер, салва, типс, нещо си, лайняно, пингло, рече, глупости, не знам какво са. Ето тук пише първо, че е 43 дърво и 5 букшелфове, които ако искам да си купя. Така, да, че трябва да им вълна. Едно, то си ми дърво доста, така че сега ще идем да съберем, има и тим бармот. И това тук, опа. Да, не се спомням кога съм го купал. Но все пак радвайте се, имам много готин мод, който ще правя летсплей. Зависим дали ви искате или не. Муха, ха. Сам трябва да си инсталирам Tomania Item с това. Тук и това смятам да го увелича мостчето. Сега, цак. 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 Имам още едно, тъй като ми е. За жалост, доста ми лагват. Ето и бутоните почнаха сами да си играят. Тук има някои много очни модове за повече създания, като Elemental Creepers и такива. И често казано, който лайкне видеото, това ще е един вид съгласие да продължа летсплей. Сега се увелича дистанция. И ако искате, ще развиваме селото, ще им даваме глупости, мупости.
Това ще нищо като Майнкрафт тайгоните на знака. Негото е тропична вакансия, моето е Майнкрафт Old Survival, нищо такова. Между другото, населените и са само да убия и това нещастно животинче. Тук, между другото, вече в този апдейт, там има глигани от Moss Creatures. И птици. Тук не можете, както обяснях вече, да взимате населените кропсовете. И тук много рядко впускат само дедицина точки. Опа, без искам нападна детенцията. Сега ще овцата умре. Сега пясък от тук, имам съм тъво, имам съм и пясък, чалко. Ай, в печката. И учам да търгувам. Тук няма глас, пено и всичко, което е след 1.8, т.е. Майнкрафт още не е пребана от Джеф. Тебе ли трябва да говоря? Ама къде е тази, с която трябва да търгувам? Ето я. Добре, че е наволно, че не мога да подам. И като виждате, тук имам вече 26 денир, с които после ще си купувам неща. Ето имат вълна 3 от 8, 49 дъски толкова и между другото, като им помагате, мерси там. Да, хареса им да търгувам с вас. Ето има много хубава горичка. Спомням си, че преди да си взема лаптопа и преди да се ман от компа, от компютъра ми, аз ми към компа. Трапдор, яйца, кожи, странни ингати. Това не знам за какво е. Вярно, между другото, трябва да се инсталям Optifine. Така, едно от нещата, които така и ни казаха, че тук... Опа, това не... Това още има тия глючове около тия фенсове, които по-късно ги обратно. Тук... А! И бах ти глича, ако стъпкам семената, взимам. А пък, по принцип, ако им ги струшите, нищо не взимате. И аз да му стъпкам на това с неща. Не, базикам се, бе. Аз живея в чах и вече си имат втори детенци. Добре, че имам 10 стъкло. Проблема е с коя къща да започнем. Предполагам, че Minecraft и Jokebox ще ви хареса. Предпочитаме и така сигурно да си ги наредя. Между другото, сега не иска изпита по математика, предполагам, че съм се представил добре. Вижте, мода е много забавен. Така изравнено. Оня селен има стреса. Тук май още има... Не, нямаше хелбрин. И че го махнала е там дърветата. И е завара. Прекрасно. Още има любимия на своя любимия ми. Любимия ми Lightning Glitch. Но да намеря Optifine за тази версия, иначе ще трябва да играем с лак. Като вижте има сепи. Това дравче ми пораста, тук има и тимбър мод. Ето тимбър мод, аз чук пада. И поджалът е много лаги. Смятам тя да ги продам на тая. Ето идва има. Моля да си купя нещо от вас. Няма нещо, което трябва да си купя.
се да започвам между другото с този мод обикновен летсплей, но предполагам, че ще е с милионери мода. Но, тъй като ще... Също пишете ми дали искате да продължа с тази стара версия на Xbox, където и че още се броят за цяло и така нататък. Има още много неоправени гличове или искате с другите вече на 3D. Сега мога тук да направя нещо като глич, да си дам повече живот. Ето Options, Mod Options, Mod Heal. И ето мога да си дам максимума. Мога, но ще се върна 4. Control, добре, Options, Global Mod Setting, добре, Back. Сега болната ще я аз съм я взел. Да, пишете с кое предпочитате, тъй като Yokbox на най-новите версии не съм сигурен, че имат същите модове като, тя, като тази стара версия. И ми звънят. Ох, кой сега пък ми... ОМФГ. И не съм си влезнал в скъпче, нищо не ми го пуска автоматично и вече голямата смърт. Ей, ще пуснем скайп. Добре, продаваме това и предполагам, че достатъчно е станало. Вече мога да си купя букшелф. Яко. Всъщност букшелфове такива ми трябва, но да. Бори, че гледахте, пишете дали искате Minecraft 1.7 Yokbox да правя още епизоди. И това беше. Чао.